Здравейте, започва Агрофорум. За 11-та поредна година Георги Таров събра свои колеги на обработваемите си площи в плевенското село Вълчи Трън. След жътва и непосредствено преди есената си идба, полето край производствената му база стана арена на представянето на множество технологични решения за висока производителност. Подготовката за сеитбената кампания започва. С усилени темпове тя върви и в стопанството на земеделския производител Георги Таров. Основната му дейност е отглеждане на зърнено-житни култури. Тази есен той ще използва мулчираща сеялка, с която цели да постигне равномерно поникване на посева. Позволява копиране на както на положителни, така и на отрицателни наклони. Изключително прецизно се полага семето в земята. Прави се една първична подготовка на почвеното легло. Независимо дали ще бъдат нормални почвените условия или както миналата година беше наистина много сухо в региони като Добрич и Силистра, резултатите бяха наистина добри. Резултата се видя, когато покълна пшеницата. Масовата сеялка, която се търси като работна ширина в последните 5-6 години, бяха с работни ширини от 6 метра, но в последните 1-2 години забелязваме интерес вече към по-големи работни ширини, 8-9 метра работна ширина. Това идва от това, че земеделците все повече започват да минават на по-големи мощности. Именно поради тази причина производителите на трактори започват да предлагат по-мощни машини по 400 конски сили и повече. И това е нормално. Променливият климат изисква кратки срокове на обработки. Прозорците вече стават доста по-кратки. Фермерите се опитват да свършат просто всяка една операция максимално бързо. А другото, което вече площите почнаха да се укрупняват с годините и има все по-големи и по-големи блокове, които позволяват на машини с по-голяма работна ширина да влязат на този тип машини, да бъдат производителни. Големите обработваеми площи на Георги Таров изискват именно този тип машини. За подготовка на почвата тази есен той е заложил на 8-метрова дискова брана. Изключително тежка, зависимост от терените и от почвата се агрегатира, колкото и странно да звучи, се агрегатира. Тук дърпаме в момента с трактор 320 конски сили, като може би на 20 км по-надолу от тук карат с 400 кони. Реално тази машина безпроблемно би могла да бъде теглена от трактори с мощност 460-500 конски сили. Резултата, което се получава след едно минаване с самата почва обработка, е много добро миксиране на почвата. Почва с растителни остатъци. Изключително агресивно влиза в почвата, при тежки почви, каквито са почвите в България. Напасва се към терена, имаме напасване и копиране на цялата машина на положителни и на отрицателни наклони, до минус 6 градуса. След такава обработка и сеитбата е по-ефективна. Икономическата рентабилност каква е? Спасяваме поне една обработка, твърдят специалистите. Какво показва аритметиката? 8-метровата брана при скорост от 10 км в час може да подготви от 80 до 100 декара. Сега насочваме вниманието си към рентабилните решения при растителната защита. Ще разберем каква е ползата от пръскането с въздушна асистенция. Тая система на пръскане с въздушна асистенция предполага много икономически изгоди за фермерите. Това представляват и невъздушни ръкави, които чрез вентилаторите, грубо казано, създава сгъстен въздух, който този сгъстен въздух увлича флуида или разтвора, който излиза от дюзите на пръскачката. Какво постигаме с това? Постигаме огромно намаляне процентно на отвяването при пръскането, което е най-големия враг на пръскането, т.е. достигаме до 80-90% намаляне на това отвяване. Оттам нататък има редица изгоди и предимства, които са следствие на прилагането на тази система. Може да караме с по-голяма скорост, защото отвяването е много малко. И то да пръскаме с нормални дюзи, които създават малка или средно-голяма капка. Ако не разполагаме с система за въздушна асистенция, то се налага използване на противоветрови дюзи, но там вече капката е по-голяма. Респективно и разходите от работен разтвор се увеличават, а и обливането на растенията не е толкова качествено. Следващия ефект. Отваряни са твърде много климатичния прозорец. Защо? При конвенционалното пръскане, обикновено теорията и практиката, показва, че до 4 метра в секунда вятър, да, може да пръскаме. След това вятъра става много силен. Отвяването на разтвора става много голямо и реално ние не можем да вкараме дозата, която сме заложили върху растението или почвата, зависи какво пръскаме. До каква скорост на вятъра бихме могли да разчитаме на подобна система? С тази система може да влизаме с вятър до 8 метра в секунда.
Домакинът на демонстрацията се е подготвил добре за предстоящата жътва на пролетните култури. За първа година той ще прибере царевицата със специален хедър, италианско производство. Така са разположени ножовите на сечката, че да може да бъде по-ефективно, по-бързо прибирането, нали, на царевицата, оттам да се дигне скоростта на прибиране. Освен това, такава сечка не разпилява зърното и всичко остава в бункера. Благодарение на подбраната гама от високопроизводителна икономична техника, Георги Таров успява в срокове и качествено да изпълни всички мероприятия на полето. С какво новата генетика е по-добра от предходната? Какъв хибрид е подходящ за нашите полета и как да опазим културите от болести? Отговорите бяха дадени на иновативна платформа в землището на село Равно поле. Реалистичната картина за технически характеристики, генетика и потенциал за добив най-ясно се вижда на полето. Тук може да се прецени потенциалът на хибридите. От тук тръгва изборът ни какво ще засеем за следващата година. Край Софийското село Равно поле традиционна платформа е събрала на едно място конвенционални и устойчиви на суша царевични хибриди от група 300. Те са подходящи за фермери, които искат по-рано да освободят площите си. Друг парцел показва ролята на съидбената гъстота. Гъстотата е 5500 семена на декар. Много важно е не кога сме засяли. Обикновено тази пролет подведе фермерите. Те бързаха много ранна съидба да направят. Не трябва да се стремим да направим ранна сеитба, трябва да се стремим за дружно поникване на растенията. Тоест почвата трябва да има една постоянна температура и влага, за да можем да гарантираме дружно поникване на растенията и там успешен старт. В опитния парцел са заложени нови хибриди. Винаги всяка година новата селекция работи за по-висок добив. И този по-висок добив обикновено е с 3-4% по-висок от старите хибриди. Като сравняваме един хибрид с друг, обаче не трябва да пропускаме това, че при сравнението трябва да се сравнява еднаква група на зрялост при хибриди. Като вземем за сравнение 300, сравняваме с хибрид от FAO 300. Като вземем хибрид от FAO 450, сравняваме с хибрид от FAO 450. Новата генетика идва с повишен потенциал за сухоустойчивост. Вече часът е след 12 и изглеждат свежи, докато при другите започва едно леко усукване в този часови пояс. След обяда знаем, че при царевицата тя събира листата и гледа да харчи възможно по-малко вода. Така че не е без значение кой е хибрида. Кореновата система е много по-дълбоко разположена, има възможност да помпи вода от по-дълбоките почвени слоеве, а на всичкото отгоре има способност да затваря устицата на листата, откъдето и разхода на вода да намалее. Годишно над 300 демо опита в цялата страна помагат на земеделските производители да се ориентират кои са подходящите хибриди за техните стопанства. Всичко това се прави, за да може фермерите да изберат най-подходящия хибрид за техните условия, при техния почвен тип, при техните климатични особености. Царевицата отново е в кондиция и ще компенсира загубите от други култури, при които добивите няма да са според очакванията, коментира специалистът Иван Дражев. За 2 август зелена царевица, без да има подгорени листа в най-долният етаж, е нещо необичайно. Но пък твърде обичайно за хибриди, които са устойчиви на суша. Това означава зелената листна маса, означава фотосинтеза, означава хранене, означава наливане на зърното, означава по-висок добив. Съчетанието с влагата е съчетанието с торенето, което го имахме. Така че отново и е не случайно, че 2019 царевицата спрямо 2018 нарасна с приблизително 600 000 декара. Което е, ако през 2018 царевицата по официални данни на Министерството на земеделието беше около 4 милиона и 200, тази година около 4 милиона и 800, 4 милиона 850, 4 милиона и 900, нали? 600 хиляди минимум декара, това са 15% завишението. Това е абсолютна реакция на земеделците, че това е печелившата култура и затова тази година са заложени на царевицата. Както виждате, кочана оформен с зърната до горе и, както се казва, ако има, предполагам, климатичните условия ще бъдат нормални, горе-долу тази царевица след около един месец, месец и 10 дена
ще бъде готова вече за жътва и се надяваме земеделците вече да бъдат, да бъдат доволни отново от тази годишна царевична реколта. Какъв е очаквания добив тази година? Ако гледам този кочан, на база съвсем окомерно изчисление, при положение, че имаме 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 реда. При 18 реда средно около 35-40 зърна. Горе-долу бих казал, че тук добива ще бъде минимум 1 тон на декар, 1000 кг от декар, което бих казал е нещо много хубаво и го пожелавам на всеки един земеделец в България. Ако вземем официалната статистика на Министерството на земеделието за 2018 година, че средният добив в Царевица миналата година мисля, че беше някъде около 680-700 кг, аз бих казал, че специално за Северна България, говоря за 2018, това е лично мое мнение, че може би средният добив специално за Северна България, където е 95% от царевицата в нашата страна, сигурно е бил между 900 и 1000 кг. Тъй като много земеделци бяха на тази кота като добивен потенциал, а имаше и най-малко земеделци, които бяха на кота като добив от порядъка на 1400 до 1600-1700. Разбира се, 1600-1700 по-малка степен, но много земеделци на определени блокове имаха добиви от порядъка на 1300-1400-1500 кг. Затова казвам, че бих казал, че специално в Северна България средният добив сигурно е бил между 900 и 1000 кг. За тази година бих казал, при всички положения, сигурно, понеже миналата седмица и по-миналата пътувах в Северна България, имам наблюденията как върви развитието на царевицата, какъв им е външния вид, както тук, хабитуса, кочаните как са засечени, бройките зърна, бройките редове. Бих казал, че тая година също добивите ще бъдат, както казах, минимум 1 тон на декар. И бих казал, че сигурно средният добив, поне в Северна България, отново ще бъде някъде в порядъка на 800-900, защо не 1000 кг на декар. Това е много хубаво за нашите земеделци. В опита са включени хибриди слънчоглед, които не са податливи на полягане и са с високо ниво на устойчивости на суша и на синя китка до раса F. За тези, които отглеждат шарен слънчоглед, съветът на Иван Дражев е да пръскат задължително с фунгицид. Агрономът предупреди фермерите да са особено бдителни за нападение от склеротиния. Борбата трябва да се извежда от ранен етап на развитие, особено профилактично да се води. Какво има предвид? Че ако, примерно, в едно слънчогледово поле тази година откриете слънчоглед или след 2 или 3 години на същото поле ще ви дойде слънчогледа, при всички положения ще имате, имате склеротиния на единични растения. Борбата трябва да започне с фунгицидите още в фаза 10-12 лист. Първо пръскане, може с някакъв по-евтин фунгицид, но второто пръскане трябва да го направите с качествен, квалитетен, както му казвам, още фунгицид в фаза бутонизация. Да може, което е с пълно системно действие, т.е. акропетално и базопетално, така че химикала да достигне до зоната на коренната шийка, където се развива коренната форма на склеротиния. Хубавото в случая е, че вече има хибриди, устойчиви на болестта, а и фунгициди, които действат както на склеротиния, така и на фома. Иван Дражев препоръча един много високо добивен хибрид, който е със съдържание на олеинова киселина 92% при стандарт 82%. Отделен парцел даде ясна представа за потенциала на хибриди слънчоглед, устойчиви на трибенорон метил. 63% от маслодайната култура в България се отглеждат по тази технология. Специалистите съветват преди да засеете семената да помислите за тяхната защита. Затова ги обеззаразете и осигурете спокойствие на посевите. Гарантирайте добивите си. Успешната сеитба не започва от полагане на семето в почвата, а много по-рано. Най-важният момент от успеха на един фермер е това той да използва правилните семена за него, най-добрите. А най-добрите семена са тези, които са най-добре заготвени, направени. Един от моментите при заготовката на семената е тяхното обеззаразяване, без което семето на практика е незащитено в почвата. Веднъж третирани, семената дълго запазват своята естествена кълняемост до 2 години, а използването на фунгицид ще даде сигурност на посевите. Това е основната цел на използването на фунгицидите при подготовката на семената за сеитба, те да бъдат защитени максимално. Защитата е 100%, семето е напълно защитено и всички фермери могат да бъдат напълно спокойни,
че няма да имат никакви проблеми по-нататък. Ако те имат някакви проблеми през есента или ранна пролет, това причината би била някаква друга. Обеззаразителят предпазва от всички видове патогени, съпътстващи процеса на покълване и поникване на семената. Достатъчно е преди сеитба посевният материал да бъде третиран с микроемулсионен разтвор на фунгицид. Какво получаваме след използване на обеззаразител? Едно равномерно покритие върху семената, върху цялото семе, без да се получава, нали, вискозитета му е много тънък, нали, малък вискозитет има и с това много добре се покрива. От какви болести предпазва фунгицидът? Икономически най-важните болести, предавани по семената, твърда главня, праховита главня, снежна плесен и кореновния. Комбинацията от добра селекция и работещи обеззаразители дава добри резултати на жътва. Те нещата са свързани. Земеделието е много сложен процес, макар че може би хората си мислят, че това е най-елементарното нещо, но не. Без създаването на качествени сортове, фермера не е защитен. В много от случаите цялата тази модерна интервенция на сортове, които навлизат от всякъде в България, доведе до там, че тези фермери, които тази година и миналата, и по-миналата, и през другите години са разчитали на българската селекция, са имали резултати. Тая година резултати си доказаха отново, и то резултати от порядъка на 800 кг, където дори в региона като Добруджа, където тази година условията бяха изключително неблагоприятни за отглеждането на пшеницата, добивите са изключително високи от нашите сортове. Дозата, с която работим, е 100 мл, нали, на 100 кг семена. Водата, която, нали, използваме към нея, може да работим 300-400 мл на 100 кг семена, плюс биостимулатор, който, нали, също слагаме. Сега е сезонът, в който да предприемем мерки за опазване на зърното от складови неприятели. Редица складови неприятели повреждат зърното при краткосрочно и дългосрочно съхранение. Ние помагаме производителя да запази зърното със същите качества, с каквито то е прибрано. Третирейки с биоцид е възможно да съхранявате реколтата на склад повече от година и половина. В следващите минути ще ви върнем няколко месеца назад, за да ви покажем отново някои от най-полезните и интересни материали, излъчвани в предаването Агрофорум. Ще говорим за земеделието като осъзнат избор и цел за професионално развитие. Следва разказ от първо лице за една 25-годишна страст към земята, провокациите и възможностите в агросектора. Братята Йордан и Никола Райчеви от пловдивското село Крумово имат зад гърба си повече от 25 години, посветени на земеделието. Някои по-успешни, други не съвсем, но за двамата това е правилният избор. Кога животът им се пресича с агробизнеса? 91-а и 3-та година някъде, непосредствено след като отслужих военната си служба, започнах да се занимавам с земеделие. Най-напред така съвсем аматьорски отглеждахме мента, съвсем други култури, по-различни от зърнопроизводството. Ние сме двама братя, брат ми се казва Никола Райчев. Неизменно заедно си работим, ръка за ръка толкова с години, и постепенно сме се развивали в времето. Започнахме първо с нашата собствена земя, след това започнахме да наемаме ограничени площи и с годините разрасахме производството, докато стигнем този период на малко по-сериозно и професионално земеделие. За някои земеделието е осъзнат избор, за други спонтанно, емоционално желание. За братята от Крумово обаче има конкретна причина. Дядо ми, Петър се наричаше, Бог да го прости, той почина. Той ни потикна към земеделието и той самия ни купи първия трактор, който все още работи след 25 години, смея да твърдя, в много добро техническо състояние. Той ни потикна към земеделието и така любовта към земята, към природата, всичко това събрано ни направи земеделци. И започнахме с 36 декара собствената ни земя, която беше по наследство. И след това постепенно започнахме да наемаме, да увеличаваме, и то е един много дълъг процес. В уния години беше малко странно двама младежи да се захванат с земеделие, спомня си Йордан Райчев. Не мога да кажа, че беше срамно. По-скоро ние бяхме млади, 20 годишни. Един млад човек е нормално
вечер, примерно, да отиде на дискотека или на развлечение, пък ние до цели нощи сме били на полето и дори през нощта сме работили. И на много наши приятели ми е било странно как млад човек, примерно за тогавашните години, купуваш трактор, който струва 10 пъти повече от колата ти. В момента стопанството обработва 6000 декара земя. Ясно е, че земеделието е рисково занимание и не ти е по силите да контролираш винаги ситуациите. Имаше много провали в началото, когато човек не е така компетентен, природата не винаги е благосклонна към нас. Имали сме провали, загуби, правили сме крачка назад понякога, но след това сме продължавали и сме успявали. За миг не сме допускали мисълта да се откажем, допълва още нашият събеседник. Въпреки провалите и въпреки понякога, че сме претърпявали такива много загуби, не сме се отказвали назад и не сме си го и помислили. Винаги сме се надявали на следващата година, на следващата година. Така, Господ е бил милостив към нас и ни е компенсирал следващата реколта да бъде по-добра. Преди години Йордан Райчев кандидатства с първия проект по мярка 121 в Пловдивска област. Така беше в интерес на истината. Не мога да се спомня преди колко години назад, но ми направи впечатление. Аз не знаех, че нашия проект е първия. Подавайки документите, служителките там, две момиченци, наши, каза, вашия проект е пилотен за 121 мярка в Пловдивска област. Това беше самото начало. За нас беше много голям успех, защото успешно реализирахме проекта. Ние закупихме зърнокомбайн. За времето си беше последния модел, уникален, все още работи безотказно. И по памет се спомням, че 50% беше субсидията. Тогава изтеглихме кредит, непосредствено след получаване на субсидията се върнахме част от кредита и беше много голяма помощ за нашето стопанство. Лесно ли се работи в съдружие е следващият ни въпрос. Нормално е да има противоречие. Ако кажа, че или някой, който да каже, че е нямало, няма да е искрен. Имали сме различни мнения понякога, когато е трябвало да решаваме генерални въпроси, но сядаме на масата, коментираме, решаваме, един отстъпва. И може да не е било най-правилното решение, но следващия път други отстъпи, то е винаги за общото благо. Така че сме намирали консенсус и ще продължаваме да го правим. След проблеми с пазара на мента, братята се обръщат към зърнопроизводството. И така, вече 25 години. При нас е по-скоро бизнес. В последните години не е просто за прехраната на семейството. Мисля, че добре се печели, когато има успешна година. Имало случаи, годината е била на нула. Метеорологичните условия са фактор. Колкото да се стараем да правим професионално нещата, все пак всичко е божа работа, не само за земеделието, за всичко в живота. Диверсификацията като решение в земеделието провокира братята също да търсят алтернативно производство. Започнахме да отглеждаме люцерна, това, което въобще не е типично за зърнопроизводството. И така малко в страни накупихме необходимите техники, които трябва да ги имаш, за да отглеждаш люцерна. И може би 1000-1200 декара люцерна имаме в момента. Трудна култура, много рискова, но това е един от начините да променим малко нещата в по-добра посока. Също трудна тема. Всеки търси качествена стока. Качествената стока лесно се продава, но при люцерната има един деликатен момент. Първото косило се прави рано на пролет, април месец. А тогава знаем, че един е много кратък, температурите са много ниски и за да изсъхне люцерната, за да стане годна за прибиране, са необходими много дни, в порядъка на едно, може би 10 дни. Времето е много неустойчиво и когато падне дъжд, се влошава изключително много качеството и след това е проблемен пазар. В момента стопанството отглежда люцерна на 1200 декара. Освен за предизвикателствата в земеделието, Йордан Райчев отделя време и за родителските си задължения. Има двама синове на 7 и на 3 години и половина. На какво учите децата си? На трудолюбие, на вяра в Господ и след това другите неща се постигат.
Аз мисля, че още са твърде малки да им говоря за това, че дали ще наследят, няма да наследят бизнеса. Всеки родител работи да създаде нещо за детето си, което е нормално, но много се надявам и имам силно желание те да продължат нашата работа. Брат ми, той има едно момиченце, надявам се да бъдат добър тандем. Единствено Пионер предлага хибриди и маслодайна рапица от всички технологии. Най-високо добивните хибриди рапица по Clearfield технология. Ниско стъблени хибриди Максимус с доказани висока устойчивост към преждевременно разпукване на шушулките и по-висока печалба. Високо стъблени хибриди рапица за високи добиви, ненадминати по маслено съдържание. Хибридите рапица на Пионер са устойчиви на болести и измръзване. Инвестициите в японските технологии винаги си заслужават. А когато става въпрос за трактори, те ще ви се отплатят многократно. Представяме ви новата оранжева страст от Kubota, серията M7002. Три модела с мощност 130, 150 и 170 конски сили. Подобрен двигател, по-нисък разход на гориво. Нова 6-степенна PowerShift трансмисия с 30 предни и 15 задни предавки с пълзяща скорост. По-удобна премиум седалка. Ергономично проектирани бутони за управление. Търсете от дилърите на KBBG. В растителната защита няма място за компромиси. Заложете на сигурните решения, предоставени от Агрия, една от водещите компании за производство, внос и търговия с хербициди, фунгициди, инсектициди, биостимулатори и растежни регулатори. Агрия – десетилетия трупан опит, професионализъм и иновативни идеи. За чисти полета, здрави култури и високи добиви. Продуктите на Агрия се окачествяват в модерна, акредитирана лаборатория и днес са предпочитани от водещите фермери в над 50 страни. Бъдете един от тях. Изберете Агрия – растителна защита за печелившо земеделие. За вас, фермери, комбайн за лавандула с марка Мадара. Вече по полетата на България. Приемаме заявки за сезон 2020 година. Лимитирана серия. Отстъпки за ранни поръчки. За контакти 0700-157. Мадара Агро. Не се колебайте! Акселерон Си Теплай Солюшънс от Декалп. Подобрена защита за зимна маслодайна рапица, толкова уникална, колкото е вашето поле. Докато биологичният фунгицид контролира болестите рано през вегетацията, биостимулантът ускорява потенциала на растенията с цел по-добро развитие на растенията и корените в дълбочина рано през вегетацията. Вашата рапица става по-устойчива на предизвикателства, причинени от метеорологични условия, вредни насекоми или болести. Акселерон Seed Applied Solutions е тук, за да защити приходите от всички ресурси, време, усилия, които инвестираме за реколтата. Това беше днешният Агрофорум. Очаквайте ни отново след седмица.